земеделските производители се събраха на ежегодната си национална среща. Кои са неотложните въпроси в сектора? Сега ще разберем от Зоя Велинова, която е на срещата. Зоя, здравей към теб! Здравейте от долината на розите. Днес тук беше много топло, слънчево, миришеше на пролет, но това не пречеше в залата да бъде доста бурно. Земеделските производители дискутираха много проблеми. Знаете, в аграрния сектор те са доста и някои от тях са от години. Затова въпросът ми към председателя на Асоциацията на земеделските производители у нас, Венцислав Върбанов, е: господин Върбанов, кои са вашите най-важни предложения за решаване на тези проблеми? Да, доста предложения се оформят. На първо място желаем пълна забрана на имитиращите продукти. От днес имаме информация. За миналата година около 1/5 от млечните продукти са били от палмово масло. В тях въобще не е имало мляко. Даваме си сметка и всички български граждани трябва да си дават сметка с какво се хранят, какво консумират и как това се отразява върху здравето на всички нас и на нашите деца. Също така създаване на стриктни стандарти и проследяемост при създаването на български хранителни продукти. И когато се казва, че са български хранителни продукти, те трябва да бъдат от български суровини. А не, давам друг пример. Продаваме си пшеницата на безценица, изнасяте с кораби до Испания, оттам си вкарваме прасета и от прасетата си правим филе елена и други колбаси. Това просто трябва да спре веднъж завинаги. Също така трябва да се насърчат българските граждани. Ние очакваме от цялото ни общество подкрепа за консумиране на българска храна. Защото от всеки един от нас зависи дали ще подкрепиме българската хранително-вкусова индустрия и българските земеделски производители. Защото когато се преработват български суровини и храната от български суровини, това косвено директно подкрепя и българските фермери. Темата не е много сложна. Смятаме, че при наличие на политическа воля, при наличие на желание, това нещо може да се получи. Още повече момента е много подходящ, защото само след броени дни ще имаме избори и предполагам, че сега всички, които се явят на тези избори, се стягат за тях, пишат програми и е хубаво да обърнат внимание на нашия форум, да видят какви са дискусиите, да видят какви са нашите предложения и се надявам много да ги видя в политическите програми и след това да ги видим и реализирани в една управленска програма. Днес тук дойде и земеделския служебен министър, господин Христанов. Какво очаквате от него? Ние очакваме от него диалога първо да продължи, да има добър диалог между неправителствените организации и министъра и цялото ръководство на министерството. Той го декларира, че ще има такъв диалог. Получихме такава декларация. Също така той декларира, че подкрепя българската хранително-вкусова индустрия и българските земеделски производители, не само защото в момента е земеделски министър, защото е убеден в правотата на тези наши искания. Така че ние очакваме от него за периода, в който той ще бъде министър, да получим тази подкрепа. Той декларира, да. И нещо много важно, не се знае колко ще съществува сегашния парламент, но поне до 19 март. Кои са най-важните законодателни промени, ама наистина кратко, които трябва да бъдат приети, за да се облегчат проблемите в сектора? В момента в Народното събрание има процедура за промени в Закон за подпомагане на земеделските производители и там има няколко много важни неща, едно от които е да отпадне изискването за електронен подпис при кандидатстването за подкрепа. Защото едва 3% от земеделските производители ползват електронен подпис и това изискване, ако остане, те няма да могат да кандидатстват въобще за подкрепа за новия сезон. Още нещо има ли най-важно? То не се знае колко ще бъде парламента, но ако е това и си изчерпа... Темата е неизчерпаема. И още нещо много важно. Да. Защото ако кажете, вие предлагате да се консумират български фермерски храни, фермерски продукти, биологични продукти, но те са много скъпи. Да, те са скъпи, ние предлагаме и се надяваме да получим подкрепа, предлагаме да се намали данък добавена стойност именно за българските храни и за биологичните храни и по този начин ще дадем възможност те да бъдат по-достъпни за повече
потребители. Имаше такива предложения. Благодаря, господин Върбанов. Само да кажа на зрителите, че утре продължават срещите и дискусиите тук в Казанлък. Ние ще продължим да ги следим и аз се надявам да има новини, които да отразим и в новинарските емисии на БНТ.